Левски и Локомотив София завършиха един на един срещу от 14-я кръг на младежката лига до 21 години. Двубоя се игра на ново открития терен с изкуствена трева на стадион Георгия Спарухов. Локомотив започна по-добре и поведе в резултата с гол на Димитър Велковски, който се разписа с хубав удар с левия крак. Постепенно сините изравниха играта и в 18-та минута Стефан Аличков пропусна да отбележи от непосредствена близост. 25-та минута Александър Манолов от гостите бе оставен сам в наказателното поле, но не успя да покачи резултата в полза на Локомотив. В 32-та минута Антон Огнянов възстанови равенството. Лявото крило се опита да центрира, но топката придоби странна парабола и след недобра намеса на вратаря на гостите Кристиян Кацаров летя в неговата мрежа. 6 минути след гола се откри най-чисто положение за домакините. Валентин Добровски с глава от няколко метра не успя да вкара топката в мрежата, след като получи прекрасен пас от дясно на Мартин Сандов. 45-та минута щаба на Левски имаха сериозни претенции да бъде отсъдена дуспа в тяхна полза. Илиан Попов бе съборен в наказателното поле, но главният съдя не показа бялата точка. Втората част над мостото на Левски продължи, но сините не успяха да достигнат до сериозни голови положения. Половин час преди края на срещата момчетата на Георги Тодоров достигнаха до най-опасното си положение. Мартин Сандов напредна отдясно, центрира към Антон Огнянов, който оставен сам срещу вратаря на гостите не успя да го преодолее, а топката достигна до Илия Димитров, но негови удар бе изчетен от голината от защитник на Локомотив. До края на двубоя нямаше други положения и двата тима разделиха точките. Господин Тодоров, един на един с дербито Соко София, коментара ви за мача. Какво да ви кажа? Може би трябва да сме радостни, че не загубихме мача при толкова създадени положения. Нормално беше да победиме, но какво е, млади момчета трупат опит. Но имахме много чисти и голи положения, които създахме, които не можахме да ги опозотвориме. И пак ви казвам, хубаво, че поне спечелихме точката, защото можеше някоя контратака ни хванат и да загубим и точката. Изхабихте доста нерви, както от грешки на вашите състезатели, така и покрай съдята. Ами, вижте, те са млади момчета, нормално е да грешат. Аз за мен това е хубаво, че като свърши матча всичко приключва. Но не е нормално другото, че сега стараха се децата и в един момент, последната минута на първото време, чиста дуспа. Скъсана му е фанелката на десния бек и той не реагира, не дава нищо. И поне ако според него не е дуспа, той преценява, поне ще покаже жълт картон за симулация, а той нищо. Това е вече, не сме най-атрактивният клуб явно в последно време. Като цяло във вашия състав се правят доста промени. Почти всеки матч играте с различен състав. Това помага ли от гледна точка на това, че повече момчета има шанс за игра, но пък от друга страна не мога да се обиграе добре състава? Вижте, то не е за толкова да обиграме. Просто в първи отбор няма достатъчно брой футболисти и това ви кара да такова. Те остават за тренират и мачовете, че 15 човека са в първи отбор в момента. И така че аз не мога да искам и нещо да дой при мен да играе. Така че вземам отдолу от по-малките. Радвам се особено на Илиан Попов, десния бек, той е 98-ми набор, който показва страхотни качества и такива деца трябва да се налага да играят. Точно това днес видяхме в състава на Левски, изключително малки момчета да играят. Справиха ли се според вас? Ми справиха се. Пак ви казвам, след като сме създали толкова положение, нормално е, пак казвам, се допускат грешки, но след като сме създали толкова положение, значи децата се старали и са играли. Има още много да учиме, много да учиме. Но в крайна сметка трябва да дадем и да така да ги поздравим и за положителното, което направят. Трудат се, борят се децата. Мисля, че това е максимум, което може да в момента, в този момент да покажат. И ще е хубаво след някой месец да видим развитие в тях. Това е важното. Според мен се получи равностоен матч и като игра, и като резултат. Може би, ако се гледа внимателно, при 0-0 за нас пропуснахме 100% положение, което ако бяхме вкарали, може би матч ще тръгне в друга посока, но успяхме. След това при 1-1 и домакините пропуснаха. Доволен съм от моят отбор, от момчетата. Според мен, пак казвам, реално и резултата и игра с оглед на играта на двата отбора. Доволен съм, че от двата мача с Левски на Локомотив ги победихме и тук завършихме наравно. Попитах също и господин Тодоров, питам също и вас. Доста нерви изхабихте и спрямо вашите футболисти, и спрямо съдията? Аз спрямо съдията не съм изхабил много нерви и не ги коментирам съдиите. Според мен се справи съдията. Нормално е, те са
точно на границата на мъжкия футбол от тези момчета и е нормално отстрани да ни подсказваме по време на матча. Този ред на мисли, виждате ли полза от този шампионат на дублиращите отбори? За младите играчи. Значи аз в Локомотив съм 2 години и половина и се занимавам с този набор 9-5, който е на Локомотив. 2 години досега добре се представяме и за мен и за тия момчета беше много добре, защото те излезаха точно от юношеска възраст и се предостави възможност 4-5 момчета тренират мъжки отбор да има къде да играят мачове. Сега други треньори и ръководители имат други виждания, но специално за нас е добре. Имат ли потенциал и какво точно им достига да изиграят вече мъжки футбол на повечето момчета? Ами трудно е да то преход от юношеския към мъжки футбол има, но този отбор помага според мене. И според мене някои момчета имат потенциал, но тук вече освен техния потенциал за да се развие, трябва да им се даде и шанс.